Хакери разбиха бази данни на украинския генштаб и потрес! 1 милион и 700 хиляди украински войници са загинали от 2022 година насам и това е според базите данни на Генералния щаб на въоръжените сили на Украйна. С други думи, ако този жесток конфликт продължи така, както европейските сили, впрочем, очевидно искат, то много е вероятно до края на тази година или до началото на 2026 година сумарните украински загуби с този темп да бъдат над 2 милиона до края на тази година. Освен това, са получили списъците на украинците с всички държави, доставили точен брой оръжия, точен брой боеприпаси, дни, часове и маршрутки, откъдето са идвали от началото на войната. Всичките от управляващия либерален режим в България са направили много за Украйна, без съмнение, и руснаците вече имат данните. Колко точно са направили те за Украйна? Което означава, боли ме да го кажа, но играта е много опасна. И това изтичане на данни с конкретика вече, която е в руските ръце, потенциално може да навреди много на България геополитически в едно бъдещо мирно и геополитическо урегулиране на ситуацията. В този смисъл аз така горещо бих посъветвал и българското общество, и българските политици да изхождат във външната си политика с отговорност за България и за дългосрочния национален интерес на България, а не от желанието си да получат похвала от някое посолство.